Но дали съзнаваме и преди всичко, дали знаем от опит, че греховните мисли, дела, чувства, желания все още не са грехът в неговата дълбочина. Те са прояви на греха. Но корените на греха са по-дълбоко. И поначало съзнаваме ли, че грехът е болест. Болест, която разяжда човешката природа в дълбочина. Разяжда толкова дълбоко, че ние възприемаме тази болест като свое естествено състояние. И ако някой ни каже, че трябва да се отречем от това свое състояние, от тази болест, ние ще помислим, че трябва да се отречем от себе си, от самите себе си, от собствената си природа. А Господ ни зове да направим тъкмо това. Да се отречем от корена, да се отречем от онова себе си, което се е загнездило у нас и в което е изворът на болестта, наречена грях.